На 29 ноември в Софийската опера и балет ще се състои премиерата на спектакъла «Адриана Лековриор» от Франческо Чилея. Опера за любовта, ревността и последиците от нея, базирана на истински събития във Франция през 18 век. Оперният сезон започна много динамично и сега продължаваме с една нова премиера. Това е «Адриана Лековриор» от Чилея, която много дълги години не е била в репертуара на Софийската опера. Интересното е, че посвещаваме нашата нова постановка на «Адриана Лековриор» на две прекрасни оперни артистки с международна слава. Това е Райна Кабаеванска и Александрина Милчева. А точно тях аз съм гледал при години в главните роли на «Адриана Лековриор» на сцената на Софийската опера. Това е вълнението и мое, споделено с вас, и каним всички зрители да видят тези прекрасни представления, посветени на Александрина Милчева и Райна Кабаеванска. Другата премиера е «Зелената птица», един експериментален, много интересен спектакъл, една музикална приказка, мюзикъл, която ние поставяме на малката сцена на Софийската опера, а това е една традиция, която продължава «Крадеца на праскови», една нова българска опера и сега едно ново българско музикално сценично произведение. Паралелно с това имаме и много проекти, които са в подготовка за целия сезон. Режисьор на операта «Адриана Лековриор» е Юлия Кръстева. «Адриана Лековриор» е най-известната опера на Чилея. Тя е виристична опера с кубава италианска, много хубава мелодия. Разказва за любовта на артистката Адриана Лековриор, която е истинска историческа личност, живяла 18 век. Ние с сценографията и с костюмите пресъздаваме именно тази епоха. Една любов, която се явява обречена, тъй като е любовта на артистката и влизайки в света на висшата общество. Това трябва главно така да знаят като с две думи, нали, хората и просто да заповядат наистина да се насладят на тази красива музика. Гледах наистина да бъдем към историческата личност, тъй като Адриана Лековриор е примадоната на Комеди Франсез, която се отличава с нейния характерен стил, с по-обикновено просто да тези приповдигнати жестове да станат по-нормални, декламацията да е вече в по-нормален стил. Също тя е много скромна като човек и много талантлива с силна харизма. Тоест нас това ни водеше, за да можем да изведем тя и самата музика на Адриана. Винаги е много топла, много нежна. Това всъщност се изисква от, като характер от артиста, който, нали, влиза в образа на Адриана Лековриор. От другата страна, принцеса де Буйон, всъщност това са две силно влюбени жени в един, това е граф Маурицио. Те са като две тигрици и двете се борят за любовта си. Само че, както казвам, за съжаление, Адриана все пак е от страната на артистичното. Тоест, ние влизаме в едно забавление на артистите, защото имаме и влизаме зад кулоарите на Комеди Франсез и забавленията и на аристократите. Тъй като пък съответно принца с неговия характер, той всичко го обръща, ако мога да кажа, заплитане на интриги, буквално на игра. Тоест, мен това ме водеше действително да извадя тези характери от принца, неговото веро и в живота е де-факто всичко да бъде като игра, принцесата, която да се бори много за своята любов, граф Маурицио, който също е силно харизматична личност и е любимец на абсолютно всички, не само на жените, нищо, че е военен. Тоест, тези неща ние се стремихме с всички герои, т.е. с всички солисти, да могат действително да го видят и да го усетят и чрез музиката, разбира се, и чрез театъра, публиката точно това да види. Това ни водиш. А какво още предстои през новия сезон в Софийската опера и балет? В едно дългосрочно планиране, което привлича и международна публика, това е нашия Вагнеров фестивал. За поредна година тази традиция ние спазваме на сцената на Софийската опера, която привлича от цял свят вагнерианци. Първата ни премиера във Вагнеров фестивал, това е Танхойзер. Осмото заглавие, което в последните години операта поставя. И съответно по традиция правим нашия пръстена Нибелунга като един пакет, като една обща програма в фестивалните ни вечери. Заедно с това имаме дебюти на артисти, които за първи път стъпват на сцената на Софийската опера, а това е една също голяма традиция, която дава шанс на младите оперни гласове и певци да развиват своето актьорско майсторство и в един репертуар, който ги прави
много полезни и необходими за нашата национална оперна кауза.